Здравейте, приятели! Ето го и голямото завръщане на моят канал. Много ми е странно в момента, защото не съм свикнала да говоря вече. Преди бях свикнала, но сега не, защото тръпката вече ми е минала. Нека да преминаваме към видеото. Така, хора, мърдър съм и е време да си отмъстя. Добре, така, сега няма да си използвам никакви си... Аз дори не съм се нагласила да седите. Какво? Тук има доста хора. Аз не... Ох, майко, помислих, че някой си извади. Трябва да действам. Няма такова нещо. Не! Омага, изкарах си ангелите. Окей. Убих ли те? През стената. Тоест, да, то е нормално през стената да убивам да има. Знаех, че е там. Охо. Аре да, аз тая ние ли убих? Добре. Така, дори не знам къде има. Опа. Аз убих шерифа, честно ли? Добре. Дори не разбрах, че това е шерифа. Чакай, аз се убих и тя ме уби. Това се нужно ли е? Всяко ми кажеш, че тя е победител. Аз просто нямам думи. Никакви. Добре, как е възможно, човек? Аз скочих. Тя как ме такова? Боже. Направо не ги е срам. Хора, само да ми да ви кажа, погледнете колко много койни и диаманти имам. Сега мисля да ги използвам за ето това. И също така за... Не е това. И също така за... Ето това ми харесва също. Хора, взех шорма, пак е добре. И взех и лилавото, пак е добре. Ето я. Добре. Хайде, идваш ли, ма? Какво седиш там и кемпиш? Боже мой. Сега ще убият ви... Те да не са тим! Не. Добре. Не се извинявай. Добре. Искам сега да разбера тази мъртърката за това се е взела, защото много ме дразни. И чакай малко, това не беше някакъв пистолет. Верно ли уби, бе? Браво! И с този якия. Добре, това е много. Хора, опитам да взема пистолет. Добре, взех. Какво? Видяхте? Аз минах и тая го взе. Въй сега да те убият. Гледаш се. Как? Хора, не ми гледате левела. Той намерих българи в сервера. Ето, даже доказателство. Тук аз ще си пиша с тия, значи да вземем Viber, защото няма Instagram. Няма сме тим, просто ще... Значи... Така, аз съм невинна и просто това е най-скучната битка. Girl, don't touch me. Get out. Okay. Опа. Аз помислих, че искам да те убия. Не ма барай. Казах нищо. Добре. Значи тя няма да ме уби, ние не сме тим. Извинявай, гъра, уби ме. Толкова ли мога да стрелнеш, аре, давай.
Гърл, толкова ли е трудно? Хора, аз съзнах, че това е другото момиче. Човек, моля те, да, искам да я убия. Добре, колко дни ще чакам? Просто се остави да я те убие. В смисъл, това е. Добре. Тази не стана невидима, бе. Ето я, Опа. Това никой не го е видял. Добре, хора. Добре. Спечели. Таз пък и пуши главата. Това е много яко. About that, but we are not team. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, лайкните видеото и до скоро.